Здравствуйте, я зовут Спит, и значит играем Clash of Clans. Така само да зареди и ще ви покажа в кой клан съм влезнал аз. Добре, чакай само. Така, да има някакъв звук. Добре. Добре, може имаме закон в клана. Ще пусна още едно. На един мой приятел клана. Сега ще ви покажа с колко купи. 1973 купи. И аз съм на четвърто место. Това кога си скочи на... Добре. Втори е организатор на клана. Так тебе. Така, тук да си ги убера тези и просто ще ви покажа няколко бити. Вече не съм за скелети с балоните. За... Ето тези... Сега ще ви покажа лъча на нея грейда ми. За... Ето тези. Нямаме да губа времето в... Много, много празни приказки. Така... Ами да започваме. Сега ще търсим онлайн. Някой полез. И ще имаме някой друг. Сега. Добре, ще спрятам, че тук си намерим някой подходящ. Ето ни! За без да искам пусна стрима, рицар има вече няма. Добре, всички ли тук ми ги изтъпахте, бе? Але вървате напред, ако ще вървите. Така, трите великана да дойдат. Спокойно. Я да пусне мене скелета си. То скелета трябва. Ма аз искам да гръмна, че това тука, ма. То пак. Не гръмме, защото... Да, гледай колко, само колко е тук скелета. Така, така, да, и всичките ще дойдат да гръмат това. Е, много умни скелети. Е, няма правят ли загуби. Така, всъщност искам да ви получа, да ви получи. Тук гледам, нали, получих са постижения и такива. Оха, това сега ще ми се апгрейдне. Ще ми стане... Чакайте, не. И не мога да ви покажа сега, но нищо. Искам да ви покажа още една игра. Която ме има кефи. Skywheels. Да. И ще изиграем една игра, не? И после ще реша какво да правя в клипчето. Това е да се задавиш колкото може по-нависоко. И визината му получава съобщение. И възможно да не паднеш в водата. Такава възможност. И само искам да кажа, че играта е безплатна, можете да намерите в Google Play. Гледайте и клипи на Retro War срещу Виктор Не. Той се пусна да напише Нео, обаче не му е... Нали, той е... Малко шаша, че му се получила работата. Ами, има интересен клип. Само да ви кажа, че снимам с камерата на таблета си. Не знам защо. Аз съм бих снимал с... Не, всъщност съм снимал с... Ех... Но може да си намери някаква програма за снимане на компютъра. А не знаеш на Gold Simulator, просто... Просто тя беше... Ей така, извинете.
Как тебе? Куда ты остановился? Без проблем. Все, что можно с ним выключить, на ховерборд. Да? А если ты мой приятел выключил на ховерборде, пусть так он с тех. Слушай, такая и... Ховер-то. Мы продолжаем сыграть. Ага. Я суши, когда ты сделала, это суши на... Ты, ты трябва нагоре, но сега нарочно ето за няма да пипаме и ще остава да падне, за да ви покажа какво под водата. Ако не сте разбрали от другите ключи, са всички клипчета вече ще са по 5. Абе, то не вече, но всички клипчета ще са по 15 минути. Защото мога да качвам по-големи. И в момента, ако не знаете, започвам с... Европейското и ето всички му са доста надъхани за него. Аз също съм за Франция, но сега в момента гледам мача на Ирландия и Швеция. Ще вика този звон ключ. Добре. Всяка дея коло да се пробачам и ставам перфектни. И тук не излизате отгоре на водата. Което е доста турничко. Да, добре. Това беше... Ей тук. Направено. И то цялото е това. А сега без шнофил. Ето изпит от вас. Нов рекорд. Айде още едно ниво да пусим и това ще бъде клипчета. И очаквайте още клипчета на SkyWheel. Къде се служите по един коментар? Ако не ви хареса, пак съвета по коментар. По един лайк и такива. Се трябва някаква рибка с не такъв рок от едно рок на носа. Аз така го разбирам. А и той е от един сериал, нали, играта. И такова. Началото, ако сте забелязали буквите геймър, шарка и нещо такова, не съм го чул много. Нали не съм го чул само така като го видя. И това е сериал, нали, които две момичета правят тази игра. Стана много известен и богат. И това беше този клип. Надявам се да ви е харесал. Така, следвайте по един лайк и коментар. И аз само да ви покажа на Clash of Clans се заредил. Само да дам... Да, то няма какво да дам на... Еми, ето така изглежда вече. Ето е тук. Еми... Това е запълнен лайк, коментар и там, което казах. За само тук да ви покажа, че се видите. И вече, чао! Ставам. А нещо ще ви записам.